Здравейте от geraka.com Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на италианския производител Eurolux. Това е кухненски смесител от серията Eurolux Emily. Виждате движението на чучура, смесилят отдолу има хромирана поставка, върху която стъпва самия смесител. Наблюдавате движението на ръковатката напред-назад-настрани, посредством което се задава силата на струята и температурата на водата. Хромираният пръстен отдолу позволява да се движи и чучура. Това трябва да си има предвид, тъй като масата такъв тип смесители, при които чучура тръгва от основата на смесителя са статични и подвижни, а в случай чучура е подвижен, което позволява да се отвори пространство над коритото на кухненската мивка, когато това е необходимо, например да се сложи висока тенджера, тава, друг съд и така нататък. Сместилят се предлага в няколко различни цвята като покритие, в случай ви показваме белия вариант, той е с керамична глава, интересен модел.